8-22. Има една минута. В момента е 8.57, 18 минути. Отъгването му. Шефето, уау! Има един билет за Карнобат. Пристигнахме в Карнобат. Никога не съм бил в този град. Ще си походя със сигурност доста. Сега имаме две главни задачи. Едната е да се намеря храна, защото нямам абсолютно никаква храна. Втората е да разгледам възможно най-много. И третата е да си хвана влак в един и нещо. Момента е 27 градуса. Имам една бутилчица вода. Ето го Карнобат. Оказа се между другото, че Карнобат е доста по-голям, отколкото очаквах. Като в моменташното му население 17 000 души. Там са кри един мустанг. Официално навлязох в цивилизация. Като видях един темаркет. Давай, нека. Следващата ми задача общо е да се намеря някъде къде да ям. Това изглежда като голяма градина. Тази част там пред нас е супер пълна с хора. Тук няма никой. Там горе изглежда интересно. Уникално красиво е. Чика. Има доста бокуци. Но сега гърчата ми харесва. Приятно е някакво чил. Всъщност на някаква готината градинка. Опитвам се да стигна там до тия дървета горе. Let's get walking. Виждате ли, сега се приближавам за гледката. Да отида там. Просто буквално хора на където ми скимне. Това са дърветата. Мисля, че гледката ще е готина. Сякаш мога да се кача. За мен не хвана някой да кръгнеш. Бой се. Молата. Иначе гледката е уникална. Но ще ми издадат един тирон пъпки. Аз съм алергичен към това. Дъм, аз фак. Но го правя само за една причина. О май год. Гледката е уникална. И така имаме горичка. И всичко имам. Стигнах. И е много яко. Имам влак след по-малко от 2 часа. Там в нищото. Буквално съм на другия край на някога на някой ден най-вероятно е имало някаква пътечка, да. Има едни храсти, които буквално ме хващат и ми боцкат. Ама че това е dead end. Къде по дяволите съм? Качвам тревата. Не ми пука вече. Няма някъде да отида. Съм тъп и ще съм стъп до края. Добе. Измъкнахме се от древните катакомби. Там имам камък в пътя сандал. Искате ли смешен факт? Имам да представим презентация по химия утре. В момента съм в Карнобат, нали? Нямам презентация. Оли имам да чудим в принцип. Влязвам, че в Карнобат супермаркети Гиги са известни. Което е много смешно. О, факт, това е Ботев. Те са винаги, както винаги, по някаква причина българите не сидят на едно място. Краката ми ще изгорят на сандали. Note to myself, следващия път си напъскай краката, идиот. Кучи. Вижте, всяка тераса е озеленена. Това е готино. Ба, добре, тук съм отново. Най-забавното е, че аз току-що, нали, на ето тази пейка си прибрах камерата. А на една пейка и там, един малко сега. Сложи. Ай, отново в темаркетчето. Много исках студена вода. Нямаха. Имаха всичко друго студено. Не е вода. Защо? Навсякъде трябва да има студена вода, по дяволите. What the fuck?
Обаче има зоологическа градина, бе. Това аз изобщо изключих. Това, какво е това? Конде или магаре? Окей, това ми е абсолютно финалната оценка за този град. 7,5. Номат, добре са 5 стари. Ева. Върнахме се пак така. О, това беше доста...